Рудолф Штайнер Какво има на дъното на душата? Спящи сили от човека. Какво има на дъното на душата? Характер на истинското знание. У всеки човек съществуват в скрито състояние възможности, които като се проявят, му позволяват да познае висшите светове. Мистикът, Гностикът и теософът говорят за свят на души или свят на духове, които за тях са тъй действителни, както и предметите, които нашата ръка пипа. Слушайки ги, човек има право да помисли. Тия качества могат да станат Мои. Стига да развия известни сили, които дремят у мене. Единственият въпрос е да се узнае от де би трябвало да започнем, за да докараме това пробуждане. Само уния, които притежават тая сила, могат да дадат осветление по този предмет. От как съществува човешкият род, винаги е имало училища, дето хора надарени с тия висши сили, са давали уроци на уния, които са се стремели да се здобият с тях. Тия училища са носили названието окултни, тайни училища. И в даваното в тях учение се нарича окултно знание. Това название често предизвиква недоразумение. Може да се мисли, че учителите, които преподават в тия училища, са някакви своенравни същества, които своеволно отказват на подобните си да съобщат науката си. Може да се мисли също така, че в тая наука не съществува нищо сериозно. Човек изпада в изкушението да допуска, че ако се касаеше за истинска наука, то тя не би трябвало да се огражда с тайнственост, а би трябвало да стане достояние на всички, за да може цялото човечество да се ползва от благодеянията й. Уния, които знаят естеството на тайната наука, Никак не се удивляват, че профаните, непросветените, разсъждават така. В какво се състои тайнствеността на посвещаването? На този въпрос могат да отговорят само уния, които са били допуснати да участват поне отчасти в самото това посвещаване. Понеже е така, би попитал някой, какъв интерес може да представлява за едно човешко сърце тая окултна наука? Как и защо би се опитвало то да проникне в тайни, естеството на които не може да си представи? Подобно запитване дава една идея напълно погрешна за естеството на окултната наука. Всъщност, окултната наука, както всяко друго знание или сила, е достъпна за всички. Тая наука не е тайна, за средноразвитите хора, както и писанието, не е тайна за Оногова, когато не са научили да пише. И както за да се научим да пишем е достатъчно да употребим нужното усилие, също така достатъчно е да тръгнем по пътя, който води към окултната наука, за да станем не само ученици, но даже и учители тая тайна наука. Една съществена разлика отделя наука от другите клонове на знанието и на човешката деятелност. Когато по липса или по недостатъчност на първоначално образование човек би могъл да се намери в невъзможност да се научи, например, да пише наопаки за освояване познаването и силите на висшите светове, не съществува никакво препятствие за пламенното и искрено издирване. Няма съмнение, че в определено място трябва да се дирят учителите на мъдростта. В това отношение съществуват две верни неща. Най-напред, онзи, който пламенно се стреми към знание, няма да отстъпи пред никакво усилие, пред никакво препятствие за да подири посветения, който е способен да му открие тайните на Вселената. От друга страна, бъдете убедени, че посветение ще се умее да преодолее всичките затруднения, за да намери издирвача, о когото той е констатирал искрено и похвално усилие. Действително, между посветените съществува един строг закон – който не им позволява да отказват на никой човек светлината, към която той има право да се домогва. Но друг закон, не по-малко строг, пък им забранява да откриват и най-малката частичка от окултната наука на уния, които не са достойни за нея. И последният бива толкова по-съвършен, колкото по-строго спазват и двата закона. Всеки орден, на който принадлежи известен посветен, е обграден с укрепление. Тия два закона са циментът, който обезпечава силата на това укрепление. Вие можете да бъдете много интимен приятел на един посветен. Това укрепление ще ви отделя от него, докато и вие не бъдете посветен като него. Вие можете да притежавате цялото му сърце. Цялата му обич, той няма да ви довери тайната си, освен когато бъдете подготвен да я узнаете. Вие можете да го ласкаете, можете да го измъчвате. Нищо не ще може да го реши да ви съобщи нещо, което той знае, че не трябва да ви съобщава, защото вашата степен на развитие не ви позволява да посрещнете това разкритие както подобава. Пътищата, които трябва да измине човек, за да се здобие с нужната зрялост. За възприемане на тия разкрития са описани с точност. Те са верно начертани с огнени букви в храмовете, дето посветените пазят старателно тия свещени тайни. В времената, които предшестват нашата история, тия храмове били открити за всички – днес, когато нашият живот се е отдалечил от всяка духовност, повечето храмове са невидими. Те обаче съществуват навсякъде и който ги дири, може да ги намери. Човек, самата си душа ще намери начин да отвори устата на посветените. Ако той развие у себе си известни качества, съкровищата на мъдростта ще му бъдат съобщени. Преди всичко, Душата още в самото начало трябва да даде доказателство на основно предразположение. Периодът, когато тя се здобива с нея, се нарича на окултен език Пътека на уважението или на благоговението и тя е необходима за Оногова, който иска да стане ученик на мъдростта. Вътрешни опити ни дават възможност да узнаем какви са. Разположенията, които се забелязват още от детинството им, уния, които са предопределени да станат по-късно окултисти. Съществуват деца, които гледат с известно свето благоговение някои лица, те чувстват към тях уважение дълбоко, вкоренено в сърцата им, което налага мълчание на всяка мисъл за критикуване или за противоречие, тие деца, когато станат младежи или млади девойки, смятат като благодеяние да имат нещо да уважават. Измежду тях излизат повечето от учениците на окултизма. Заставали ли сте някога на прага на човек, пред когото благоговеете, и при това първо посещение не сте ли чувствали известно религиозно вълнение в момента, когато почукате на тая врата и когато влизате в това светилище? Вие можете да смятате това чувство, което сте изпитали тогава като зародиш на онова предразположение, което трябва да има един окултист. Същинско щастие е за съществото, което расте да съзнае тия чувства, но не би трябвало да се мисли, че тия Разположения имат някаква връзка с подчинеността или с робството. Опитът не учи, че действително независими и горди хора са именно уния, които са се научили да почитат онова, което заслужава почитание, а почитанието е оправдано навсякъде, когато излиза из дълбините на човешкото сърце ако не се проникнем от убеждението, че съществува нещо над нас, няма да намерим нужната сила, за да се издигнем на равнище по-високо от сегашното ни равнище. Посветеният е можал да се здобие с сила, за да се изкачи на върховете на познанието, само защото сърцето му е съумяло да се повиши при почитанието и благоговението си човек не би могъл да се изкачи до върховете на духа, освен минавайки през вратата на покорността. Не можем да постигнем истинската наука, освен когато се научим да я почитаме. Няма съмнение, че човек има право да гледа срещу светлината, но той трябва да си спечели това право. В духовния живот съществуват закони еднакво повелителни, като уния, в веществения свят. Потъркайте стъклена пръчка с подходящо вещество и тя ще се здобие с сила да привлича разни дребни предмети. Това явление се дължи на един естествен закон, който се знае от всеки физик. Също, ако до някъде познаваме началата на окултизма, не можем да не знаем че всяко чувство на истинска набожност развива в душата сила, която рано или късно ще я заведе на пътеката на познанието. Онзи, който има щастието да притежава тая наклонност към уважаване или да я е спечели с подходящо възпитание, ще намери у нея през течението на съществуването си скъпоценен помощник, когато поиска да се посвети. На висше знание. Но онзи, който се лишава от тая подготовка, ще се озове пред препятствия още при първите си стъпки из пътеката на познанието, ако не се залови да развие у себе си това благоговение, налагайки си строга дисциплина. В епохата, в която живеем, особено важно е да привлечем вниманието си върху тая точка. Нашата цивилизация е действително наклона към критикуване, към разсъждения, при разрешаването на всички неща, като тя ни отклонява от доверителното благоговение и почитание. Самите наши деца предпочитат да критикуват, отколкото да слушат с почитание. А пък всяко критикуване, всяко преждевременно съждение за поведението на другите, Прогонва от душата силите, които позволяват възприемането на познанието, когато пък всяко почтително движение ги развива. С това ние не искаме да осъждаме нашата култура, защото именно на критикуването, на съзнателното разглеждане и на навика да изпитваме всичко, за да издирим най-доброто, ние дължим. Прогресът на нашата цивилизация. Човек никога не би достигнал до сегашната степен на развитие на науките, на индустрия, на превозните средства или на законодателството, ако не бе приложил във всичко този дух на свободно разглеждане, подлагайки всички въпроси на присъдата на съждението си. Но онова, което по този начин сме спечелили в областта на външната култура, губим го в духовно отношение в областта на по-висшата ни еволюция. Съществува обаче една точка, за която всеки трябва да си даде точна сметка, а именно, че човек, който допуска да го обхване течението на съвременната култура, той с голям труд би достигнал до познанието на по-висшите светове, ако не се подчини на много строга дисциплина. Във времето, когато материалният интерес е бил по-слаб, духовният полет е бил по-малко затруднителен. Светите и почитани неща са вземали връх на тония на ежедневния живот. В нашата епоха на критически дух идеалът се е понижил съвсем други чувства са заели мястото на уважението, на почитанието, на обожаването и на възхищението. Нашата цивилизация все повече изтласква назад тия настроения, тъй, щото в ежедневния живот човек има малко случаи да ги изпитва. Онзи, който купне за висше познание, трябва да ги предизвика у себе си, да ги присъди в душата си. Това може да се постигне не с изучаване, но в самия живот. Ако искате да станете ученик на окултизма, трябва да развиете, с възпитание на Божните си наклонности, да подирите заобикалящите ви или в опитността си онова, което може да ви наложи чувство на възхищение и на почитание. Навсякъде, гдето обстоятелствата или пък. Длъжностите ви позволяват, трябва да се опитвате да се отказвате от критикувания и съждения. Ако срещайки известен човек, аз мисля само как да осъдя слабостите му, то аз отнемам от себе си духовни сили. Ако се опитвам с обич да се проникна от качествата му, аз възприемам духовна сила. Ученикът не трябва да изпуска нито един случай, за да прилага това начало. Изпитани окултисти знаят, че дължат всичката си мощ на навика да гледат във всяко нещо добрата му страна и да отлагат произнасянето на съжденията си. И това правило се приспособява не само във външното поведение, то трябва да управлява и самата ни душа. Човек има на разположението си средства, за да се самоусъвършенства, да се напълно преобрази с течение на времето. Но това преобразование трябва да се извърши във вътрешния му живот, в мисълта му. Не е достатъчно да проявим уважение с поведението си. Уважението трябва да се намира у нас. И за това ученикът трябва да започне с даването място в умствения си живот на обожаването. Той трябва да прогони от съвестта си чувствата на презиране или на очернене и клеветничество, а да се постарая особено да култивира благоговението. Когато в средмълчание си на приспокойно размишление, се постараем да прогоним от съвестта си всяка критика, всяко очернене, всеки укор. Които се съдържат в нея по отношение на подобните ни. Всеки от тия моменти ни приближава до духовното познание и ние скоро напредваме, ако в тия моменти се проникнем от чувства на възхищение, на уважение, на почитание към нещата и към хората. Уния, които са опитали всичко това, знаят добре, че в тия минути сили, които биха останали, в заспало състояние се пробуждат в човешката душа. Духовното око се отваря от човека и схваща предмети, които не би могло да види в нормално време. То започва да разбира, че по-напред не е познавало, освен една част от Вселената. Хората, които среща, само се представят под нова форма. Всъщност, само тая дисциплина не е достатъчна, за да позволи схващането на излизащото от човека сияние, за това е необходимо прибавянето на още по-висша дисциплина. Но за да се издигнем до това равнище, трябва да сме развили енергично чувствата на възхищение и уважение. Навлизането на ученика по пътеката на познанието се извършва без шум, без знанието на никого. Никой не забелязва външна промяна у него. Той пък изпълня длъжностите си както по-напред. Той се занимава с работата си както по-напред. Преобразованието се извършва само в душата му, без някой да го се гледа. А в самото начало, основното разположение към благоговение сияе в целия му чувствен живот и съставлява центъра на вътрешния му живот, както слънцето оживотворява с лъчите си всички живи същества – също и ученика, благоговението оживотворява всичките чувства. В самото начало човек трудно допуска, че чувства като уважаването или благоговението имат нещо общо с способността му за здобиване на познание. Това заблуждение се дължи на обстоятелството, че човек въобще е наклонен да счита познанието като особена своя способност, независима от всички други елементи на вътрешния живот. Човек и не мисли, че именно в душата се гнезди тая способност за познание и че чувствата са за душата същото нещо, както хранителните вещества за тялото. Ако дадем на тялото да еде камъни вместо хляб, неговата деятелност умира. Същото става и с душата, уважението, почитанието и на божността са вещества, които я хранят, които я правят здрава и силна и на едно с всичко това силна в способността за добиване познания. Напротив, презирането, антипатията, отвращението към уважаемите неща произвеждат действия на парализиране и на разстройване силите на познанието. Окултистът може да провери този факт чрез разглеждане на човешкото лъчеизпускане. Възбуждането на чувства, на почитание и на благоговение предизвиква промяна в лъчеизпускането. Някои елементи с червени цветове, с жълтеникав или морав оттенък, изчезват и се заменяват с червени цветове, Имащи оттенъците на синия цвят. Поради това, лъчът на съзнанието се разпространява и последното добива впечатление от околните предмети, за които по-напред не е имало никакво понятие, защото благоговението пробужда в душата симпатична сила, способна да упражни привлекателност върху известни качества на околните същества качества, които иначе би останали скрити. Действията на благоговението стават още по-дееспособни, ако друг вид чувства бъдат прибавени към първите. Човек би трябвало да не се поглъща в толкова обширна степен от впечатленията на външния свят, но напротив да развие у себе си по-деятелен вътрешен живот. Човек, който винаги дири нови впечатления – който дири забавления, не би могъл да намери пътя на окултната наука. От ученика не се иска да не живее във външния свят, но вътрешният му живот трябва да преобладава и да му служи за ръководител, когато той се предава на външни впечатления. Например, човек, на когото душата е обогатена с чувства, култивирани от него, изпитва съвсем друго нещо съзерцавайки известен хубав пейзаж, отколкото друг някой човек, вътрешният живот на когото е беден. Единият извършва морско пътешествие, без да чувства друго, освен твърде редки впечатления. Другият при същото пътешествие ще чуе думите на всемирния дух и загадките на миросъздаването ще се разкрият за него трябва да се научим да разполагаме с чувствата и с личните си представи, ако искаме да установим плодотворни сношения между душата и външния свят. Външният съвят във всичките си явления е препълнен с божествена хубост, но трябва да сме познали у себе си божественото, чрез преживян опит, за да можем да го открием в онова, което не заобикаля. Ученикът трябва да се старае да си достави минути на тишина и на самотност, за да може да бъде погълнат от размишления. Но тия минути не трябва да бъдат посветени на личните му работи, което би породило противоположни действия на уния, които той трябва да дири. При размишленията си той трябва да даде свобода у себе си на всички отзвуци на миналите си опити и на добитите впечатления от външния свят цветята, животните делата му, всичко това ще му открие всред мълчанието. Тайни, които той не е подозирал и по този начин той се приготовлява да възприеме бъдещите чувствания, които му е запазила Вселената при напълно нови настроения. Онзи, който в непрекъснатото дефилиране на впечатленията дири само временни наслаждения, вижда как силите му за познания прогресивно отслабват – той трябва да се привикне, не само да преживява мислено впечатленията от външния свят, но главно да оплодотвори с вътрешната си деятелност съдържанието на радостите. Отбягвайки да дири в тая мислена работа просто продължаване на удоволствията си. Тук съществува сериозно и опасно препятствие, тъй като вместо всъщност да работим върху себе си, напротив, опитваме се да доизчерпим миналото наслаждение. Не трябва да крием, че тук съществуват за ученика неизборими извори от заблуждения. Той трябва да продължава пътя си всред множество изкушения. Всичко способства за огробяването на неговото аз, за затварянето му в него, а той, напротив, трябва широко да го отвори пред всемирните сили. Той е длъжен да дири радостите, защото само те могат да го съединят с външния свят. Ако душата отслабне и се затвори пред радостите, тя бива като растение, което няма възможност да измучи от околността си хранителните сокове. Ако пък се задоволи само с радостите, той се затваря в себе си. Действа за себе си, отстранен от всемирните сили. Колкото и интензивни да са вътрешният му живот и културата на неговото аз, той е отделен от света. Той е умрял за света. Ученикът трябва да смята удоволствието като средство за облагородяване, имайки предвид всемирната еволюция, наслаждението за него е един наставник, от който добива поучение. След като изслуша уроците му, той продължава да върви из пътя на прогреса, минавайки от удоволствието към работа. Той се учи не за да трупа познанията си като съкровища, но за да ги приложи в услуга на всички. В каквато и форма да се дири висшето познание, има известно начало, което никой не трябва да нарушава, ако иска да добие известен резултат. Учителят е длъжен да вложи това начало у ученика, когато ръководи. Това начало така гласи – всяко познание, дирено с единствената цел да увеличи и обогати съкровището на личните ви познания, те отдалечава от пътя. Но всяко познание, което дириш, за да извършиш известно дело в услуга на човечеството и всемирната еволюция – те отнася крачка напред. Този закон трябва строго да се изпълнява. Човек не може да се счита за истински ученик, преди да направи този закон ръководител на съществуването си. В много училища тая истина заема формата на следната аксиома. Всяка идея, която не става идеал, убива в душата ти една сила. Всяка идея, която става идеал, поражда от тебе нова сила. Първите поучения, съобщени на ученика, засягат пътеката на уважението и развитието на вътрешен живот. Тие практични правила не съдържат у себе си никакъв произвол. Те се основават върху опити и върху знание, което датира от най-далечната древност. Те имат същата форма навсякъде – гдето се препоръчват от учители, запознати с пътищата на по-висшата наука. Всичките учители, които заслужават това название, са напълно съгласни върху това, което засяга съдържанието на тия предписания, даже и тогава, когато понякога биха си послужили с различни думи. Напълно второстепенните и чисто Външните различия, които човек мисли, че намира между уроците им, се дължат на причини, за които няма да говорим тук. Не съществуват истински учители по окултизма, които биха искали с тия правила да успеят да упражняват тираническо господство върху другите хора или да ограничат колкото и малко да би било свободната воля на някого защото никой не би се умял толкова да уважава и да пази човешката независимост, колкото тия учители. Казахме вече, че орденът, на който принадлежат всичките посветени, е обграден с укрепление, солидността на което е циментирана с два закона. Но ако посветеният напусне това обежище, за да се намеси в обществения живот – трябва да обърне вниманието си върху спазването и изпълняването на един трети закон, който гласи управлявай всяко от действията си, всяка от думите си по такъв начин, щото никога свободната воля на някой човек да не бъде изложена на какво да е ограничение. Онзи, който е разбрал, че истинският учител е дълбоко проникнат от този дух, ще разбере, че ученика не се отказва ни най-малко от своята независимост, изпълнявайки правилата, на които са го учили. Едно от първите между тия правила може до някъде да се изрази със следните думи. Умей да си набавиш минути от вътрешна почивка и оползотвори ги, за да се научиш да различаваш действителното от видимото, постоянното от мимолетното. Поне така може да се изрази модерно това практическо правило, защото при пораждането си всички правила и уроци на окултната наука са били дадени на език, препълнен с знакове и с символи, и за да схванем цялата им важност и цялата им насока, трябвало е Предварително да добием позволение да изучим този символически език. Това позволение не може да се даде, освен на уния, които вече са направили първите си стъпки в окултизма. А тия първи стъпки изискват строгото съблюдаване на уния, практични правила, както те са изразени тук. Пътят е свободно отворен, без изключение, за всички уния, които се вълдушевляват. От твърда воля. Просто е правилото, което се отнася за минутите на вътрешно спокойствие. Също е просто и съблюдаването му, но то води към целта, само когато се гледа на него с сериозност и строгост, толкова пълни, колкото и неговата простота е голяма. Нека кажем веднага и без заобикалки как трябва да се разбира това. Ученикът през течението на няколко минути не трябва да обръща внимание на всеки дневния си живот и през течение на това време да се посвети на занятия съвсем други от дневните си занятия. Не само предметът, но и начинът на дейността му трябва дълбоко да се различава от работите, които поглъщат останалото му време. С това не трябва да се разбира, че онова, което той ще има да върши през течението на тия особени минути не трябва да има никаква свръзка с всекидневната му работа. Напротив, човек, който се старае да подири такива моменти, скоро ще забележи, че само благодарение на тях той може да се здобие с всичката сила, която ще употреби при вършенето на обикновената си работа. Също не трябва да мислим, че времето посветено на изпълняването на това правило ще бъде в ущърп, на длъжностите, които трябва да изпълним. Защото ако действително съществува някой, който няма на разположение повече време, то 5 минути дневно самодостатъчно и стига той да умее да използва тия 5 минути. През течението на това време, човек сам трябва да постави себе си вън от течението на обикновените си работи. Мислите му и чувствата му, ще трябва да бъдат представени по други оттенъци от обикновените, радостите му, скърбите му, грижите му, бедността му, делата му да минават край душата му и за да ги разгледа той трябва да вземе такова положение, защото всичко преживяно от него да му се вижда като разгледано от нова и по-висока гледна точка. Помислете само колко в живота ни се виждат съвсем различни опитите на другите от собствените наши. Па и иначе не би могло да бъде, защото във всичко, което вършим или чувстваме, сме замесени самите ние. В онова, което вършат и чувстват другите, не е нищо друго от нас, освен гледка. Тъй, щото в отделните за размишление моменти онова, което трябва да преследваме, е да успеем да гледаме на нашите преживявания като те да са съчувствания на други хора. Представете си един човек поразен от голямо нещастие. Не гледа ли той на него съвсем иначе, отколкото на нещастие във всяко отношение, прилично на неговото, което би сполетяло други го? Човек не би могъл да счете това чувство за несправедливо. То е дълбоко човешко. И такива чувства се забелязват в древните факти на текущата баналност, както и във важните събития. Начинающият трябва да дири нужната сила, за да може в известни моменти да се смята като същество чуждо на самия себе си. Той трябва да се изследва с вътрешното спокойствие, което характеризира простия наблюдател. Ако успеем да постигнем това, Личните опити ще ни се показват под нова светлина. Колкото по-дълго време ги допускаме да ни увличат и да ни обгръщат, толкова повече ще оставаме привързани към страничните неща, отколкото към съществените. За спокойния и незаинтересуван наблюдател, страничното и същественото лесно се различават радости и скърби. Всяка мисъл и всяко пожелаване се представляват нови, ако се гледат от друга гледна точка. Също така, ако през течението на целия ден сте обиколили известна местност и сте разгледали отблизо всички части, големи или малки, на тая местност, и ако при настъпването на вечерта бихте се изкачили на някоя близка могила, за да се наслаждавате от общата гледка, тогава взаимните отношения на всички елементи, които съставляват тая местност, ви се виждат съвсем други, отколкото когато сте минавали край тях. Това, което съставлява цената на това спокойно самосъзерцание, е много по-малко от това, което вие откривате в него. Отколкото фактът, че сте се умели да намерите у себе си сила да развиете това вътрешно спокойствие защото във всяко човешко същество, наред с онова, което можем да наречем всеки дневен човек, съществува друг един човек, по-възвишен от първия. Този по-възвишен човек остава заспал, додето не се потрудим да го събудим, а самите ние имаме възможност да го пробудим у себе си. Докато той не стане деятелен, висшите сили, които водят към свръх Чувственото познание не могат ясно да се проявят. Силата, която поражда вътрешното спокойствие, е вълшебна сила, която освобождава у нас известни скрити сили. Докато не почувствате това вълшебно действие, трябва да постоянствате в пълното и строго изпълнение на по-горе поменатото правило и за всички, които постоянстват по този начин ще настъпи един ден, когато духовното ясновидство ще осветли околните неща и когато нови очи, съществуването на които вие не сте подозирали, ще видят появяването на нов свят. Не съществува никаква нужда от промяна на нормалното ви съществуване, за да започнем изпълняването на това правило. Ученикът ще изпълнява длъжностите си както в миналото. Той ще продължава да страда от същите мъки, да чувства същите радости. Той ни най-малко не става чужд на живота напротив през течението на деня. Той ще води толкова подеятелно съществуване, колкото повече умее да си устрои един по-висок живот в моментите на съсредоточаване мислите си. Постепенно този по-висш живот ще упражни влиянието си върху обикновения живот. Тия моменти на спокойствие ще окажат действието си върху останалата част на съществуването. Самият човек ще стане по-спокоен, по-уверен в делата си. Той няма да допусне вече на всички възможни случаи да го смущават. Прогресивно той ще успее по някакъв начин да ръководи сам съществуването си, вместо да го оставя под ръководството на обстоятелствата и на външните влияния. Той наскоро ще забележи какъв извор от сила и енергия представляват за него тия няколко минути на съсредоточаване мислите. Той ще започне да не се дразни вече от нещата, които по-напред са го дразнили. Множество възможности, които са го пълнили със страх, ще престанат да му вдъхват и най-малкия страх. Цял нов мироглед на живота ще го преизпълни. Понапред, той не се е залавял за известни работи без страх. Той си е казвал, моята сила не би била достатъчна, за да извърши тая работа, както бих искал да я извърша. Сега тая мисъл не му иде на ум вече. Съвсем друга мисъл е заела мястото й. Той си казва: Искам да събера всичките си сили, за да извърша тая работа. Толкова добре, колкото ми е възможно да го направя. И той запушва мислите, които някога са го правили страхлив. Защото той знае, че именно това страхуване може да го накара лошо да изпълни длъжността си. И че във всеки случай то не би могло да упражни никакво добро действие върху работата му. По този начин се промъкват последователно в схващането на живота у начинаещия плодотворни и благотворни мисли, замествайки мислите, които по-напред са го парализирали и обесилили. Така той започва да управлява лодката си върху океана на живота с уверена ръка, когато по-напред той я е оставил да се люшка от вълните. Това спокойствие и това изкуство упражняват действието си върху цялото човешко същество. Благоприятствайки растежа на вътрешния човек и на едно с него растат вътрешните сили, които отварят вратите на познанието. Напредвайки в тая посока, ученикът постепенно успява сам да определи действието, доколко той ще позволи на външните впечатления да влияят върху него. Той чува, например, известна дума, с която иска някой да го обиди или раздразни. Преди тия си упражнения той би се оскърбил или раздразнил. Сега, когато е влязал в пътеката на окултизма, той е в състояние да отстрани от тая дума нараняващето или възбуждащето и преди да го отпусне да проникне в съзнанието му. Нека посочим друг пример. Онзи човек, който лесно губи търпението си, когато се касае да чака, след влизането си в пътеката, той толкова добре ще се умее да се проникне през моментите на съсредоточаване от безполезността на всяко нетърпение, защото това убеждение ще се представи у него, щом попадне в изкушението да допусне на това чувство да го увлече. Нетърпението, което е щяло да го обладае, изчезва, а времето, което би се изхъбило от безполезните вълнения на очакването, може би ще бъде посветено на интересни и плодотворни наблюдения за да си дадем сметка за точното значение на всички тия забележки. Трябва да помислим, че от човек по-висшето аз се намира в постоянна еволюция, но пък само при спокойствие и с увереност можем да обезпечим на тая еволюция нормална правилност. Строите на външния живот биха се стекли от всякъде, за да сгазят вътрешното същество – ако човек би позволил на външния живот да го обладае, вместо сам да вземе връх над него. С него става същото, както с растение, което трябва да расте между пукнатините на скали. То увяхва и слабее, докато му се даде простор. Не съществуват обаче външни сили, които биха могли да дадат простор на вътрешното аз. Само вътрешното спокойствие, което се създава в душата, може да произведе това действие. Външните обстоятелства могат само да променят положението му по отношение на външния свят. Никога обаче не биха могли да пробудят духовния човек. В себе си и чрез себе си човек трябва да даде живот на едно ново и възвишено същество. Този по-вис човек по-сетне става господар, който с самоуверена ръка управлява поведението на външния човек. Докато властта принадлежи на външния човек, това вътрешно същество е негов роб и не може да развие силите си, ако зависи от други го, освен от самия себе си, да ме раздразнява. Аз не съм господар на себе си. Или за да се изразим по-добре, аз не съм още намерил господаро себе си. Аз трябва да развия възможността да не позволявам на външния свят да произвежда върху мене впечатления, освен до степен определена от самия мене. Само тогава ще мога да стана ученик на окултизма и ученикът би могъл да постигне някакъв резултат, само когато искрено се опитва да развие тая сила. Малко въжи дали той ще постигне известен прогрес в дадено време. Единственото нещо, което въжи е сериозността и прилежността му. Мнозина има, които са се борили през течение на години, преди да са забележили ценни прогреси, но измежду уния, които не са се отчаивали и които са останали непоколебими, мнозина внезапно са спечелвали вътрешната победа. При много положения се изисква голяма енергия, за да може да се доставят тия моменти на мислено съсредоточаване. Но колкото е по-голяма развитата сила, толкова е и по-голям добитият резултат. В окултната дисциплина всичко зависи от следното условие. Да умеем да се поставим спрямо себе си като чужди хора – с пълна добросъвестност и искренност и при всички обстоятелства. Но това раждане у нас на една по-висока личност представлява само едната страна на вътрешната деятелност на ученика. А трябва да се прибави и друго нещо. Докато човек не се издигне над собственото си съзерцание, колкото и безлично да би било то, той не излиза от себе си и не уважава нищо друго с изключение на опитите и действията, в които се намира свързан чрез условията на съществуването си, тъй, щото той ще трябва да надмине това равнище и да се издигне до онова на човечеството, което няма нищо общо с неговото лично положение. Трябва той да се издигне до такава степен, щото да преценява нещата, които го биха интересували до толкова, колкото ги цени човекът при съвсем друго съществуване и при напълно различни условия. По този начин у него ще се появи едно същество, което ще надминава границите на личността. Неговите погледи се насочват към светове, по-възвишени от оня, с които го поставя в сношение всекидневният му живот. По този начин той започва да чувства, че всъщност и той принадлежи към тия по-висши светове. Това са светове, за които наблюдението на чувствата му, всекидневните му занятия не могат нищо да го научат. Той насочва центъра на съществото си към вътрешността си. Той чува вътрешни гласове, които му говорят в моментите на мисленото си съсредоточаване. Той се разговаря. Вътрешно с духовния свят той се е отделил от текущия живот шумът, на който се задушава за него. Около него царува мълчание. Той отстранява всичко, което го заобикаля и всичко, което би могло да пробуди у него. Възпоминания за външния свят. Цялата му душа е напълнена с тишината на съзерцанието. И с разговорите с духовния свят. Това мълчаливо съзерцание трябва да стане за ученика естествена нужда. В самото начало той се озовава в един свят на чистата мисъл. Тая мълчалива деятелност на мисълта почва да оживя у него едно чувство и той трябва да се научи да обича онова, което духът е влял у него. Тогава той престава да чувства впечатлението, че този свят на мисълта е по-малко действителен от нещата, които го заобикалят в текущия живот. Той започва да владее мислите си като предмети, намиращи се в простора и моментът наближава, когато истините, които му се откриват през време на това мълчаливо работене, ще му се видят по-високи и по-същински отколко външната материална действителност. Той ще схване, че мислите не са прости видения, но същества, по-напред скрити, си служат с тях, за да му говорят. Сред мълчанието гласовете се издигат, а той ги чува. По-напред самото му ухо е схващало звукове, сега цялата му душа чува и се отзовава. Един вътрешен език, вътрешни думи се зачуват у него. Ученикът се чувства препълнен с радост. Когато бъде повикан за пръв път да преживее такива минути, върху цялото му същество се разлива светлина, произлязла от вътрешността му. Второ съществуване започва за него. Божествени сили, божествено блаженство се разливат като поток у Него. Този живот на мисълта, разцъфтяването на който е животът в духовната реалност е наречен в теософията или в гнозата, с названието размишляване, т.е. съзерцателно размишляване. Размишляването е вратата на свръхчувствените познания, но в тия минути ученикът не трябва да се обладава от чувствена наклонност или да се задоволява с неопределени впечатления, защото такова поведение би могло да попречи на вървежа му към същинското духовно познание. Мислите му трябва да вземат ясна резка и точна форма. В това си усилие той ще намери опорна точка, ако не се задоволява сляпо да се предава на мислите, които могат да се породят в него. Но ако напротив се проникне от възвишени мисли, които духовно развити хора са схванали някога при размишлението си. Той трябва да започне от свещеното писание което е произлязло от откровение дължимо на подобни размишления. Той ще намери тия текстове у гностиците, у мистиците или в съвременната теософска литература. Те ще му покажат пътят на размишлението му. В тия писания мъдреците са изложили мислите на божествената наука и са ги предали на света чрез учението си. Тия размишления произвеждат Пълно преобразование у ученика. Той започва да си създава напълно нови представления за действителността и всичко добива за него друга стойност. Но това преобразование, повтаряме го, няма да го отчужди от живота и в никакъв случай няма да го отбие от всекидневните му длъжности, защото той ще се научи да констатира, че и най-малкото от делата му. Най-малкият от опитите му са във връзка с съществата и с най-значителните сили на Вселената. Когато тая свръзка стане ясна за погледа на съзърцанието му, той ще се залавя за дневните си занятия с нова енергия защото сега знае едно нещо: че трудовете му, страданията му са наложени поради причини, които засягат най-големите закони на Вселената. Сила за живеене, а не умръзване на живота, се поражда от размишлението. Ученикът прекарва съществуването си в самоувереност, каквото и да му носи то. Той остава прав. Никога той не е знаел защо е работил, нито защо е страдал сега той го знае. Трябва да забележим, че тая съзръцателна деятелност по-вярно постига целта си, ако се практикува под ръководството на хора опитни и знаещи как трябва да се действа за постигане на по-доброто. Тъй, щото дирете съвети и поука от тия опитни водители. Някои философи ги наричат гуру. Онова, което без тях би било страхливо лутане. Под тяхното ръководство става точна и плодотворна работа. Който се отнесе до тях, няма на празно да почука на вратата им. И той нека да знае, че не дири друго нещо, освен съвет от приятел, а не господарството на човек, който се стреми да господства над него. Винаги можем да констатираме, че ония, които действително знаят, са най-румни хора и нищо няма по-чуждо за тях и техният дух от славолюбието или от жажда за власт. Онзи, който чрез размишление се издига до равнище, при което човек се съединява с духа, започва да оживотворява у себе си онова, което е вечно, онова, което не е ограничено нито от раждането, нито от смъртта. Само ние могат да се съмняват в вечността, които не я познават чрез. Предживяната си опитност. И тъй размишлението е пътят, по който човек достига до познанието, до съзерцаването на вечната и неразрушима основа на съществото му, а само чрез размишление той може да стигне до нея. Гностиците и теософите ни говорят за вечността на тая основа на съществото и на нейните превъплотявания често се запитва, защо човек не знае нищо за живота си след раждането и след смъртта. Не би трябвало така да се задава това запитване, но в следната форма. Как можем да се здобием с това знание? Пътят към него ни е открит чрез размишляването. С него се пробужда споменът на преживяните събития пред раждането, и след смъртта. Всички могат да се здобият с тая наука. Всички притежават силата и възможността да знаят от само себе си, да видят сами онова, на което мистиката, гнозата и теософията ни учат. Достатъчно е да се избере правия път. Само едно същество, снабдено с очи и суши, може да схване цветовете и звуковете, па и самото око не би могло нищо да схване, ако не съществува светлина, която прави предметите видими. Окултната наука ни дава средство за развиването на органите за схващане на духовната светлина. Дисциплината, която води към това, се разделя на три степени. Първа подготовка, която развива духовните чувства. Втора – озаряване, което запалва духовната светлина. Трета – посветяването, което ни дава възможността да влезем в сношение с висшите духовни същества. В следващите глави ще поговорим за тия етапи. Следващите, след това наставление – произхождат от окултен източник, на който за сега не можем точно да съобщим нито названието, нито личността. Те засягат трите етапа, през които школата, с които е свързана тая традиция, води учениците до посвещаването. Но в страниците, които следват, ще да се намери само онова, което ни е позволено да разкрием в съчинение – Назначено за публиката. Това са прости указания, черпени от много по-дълбока наука. В окултните училища преподаването се състои от предварително определен курс и някои уроци имат за цел да поставят човешката душа в съзнателни отношения с духовния свят. Тия разпоредби. Сравняване с последните съобщения се различават от тях толкова, колкото преподаването в едно редовно училище се различава от случайното наставление, случайно давано при разговори и при разходки. Но сериозното и упорито съблюдаване на поученията, които даваме тук, може да отведе ученика до узнаването на средства, които ще му отворят вратата на едно същинско окултно училище, Очевидно е, че едно бързо прочитане и предприето без потребната сериозност не би могло да ни отведе към нищо. Който мисли, че трябва да добие повече, трябва да се обърне към някой ръководител или към някой учител. Посочените от въпросната традиция три степени са по-долу показаните. Първо подготовка. Второ озаряване. Трето посвещаване. Не трябва да се вярва, че тия три степени вървят една след друга по такъв начин, защото да бъде напълно нужно да сме преминали през първата, преди да проникнем във втората и да сме прекарали втората, преди да засегнем третата. При известни отношения можем да участваме в озаряването или даже в посвещаването, когато в други отношения се намираме още в степента на подготовката, Нужно е обаче да прекараме известно време при подготовката, преди да ни се появи някакво озаряване. Трябва да сме възприели озаряването като много точки, преди да можем да се домогнем до посвещаване. В изложението, което следва, ние ще разгледаме трите етапа, един след друг, за по-голяма ясност.